тук голям. Равно ли? Накай тебе 5 сантима. Накай тебе 5 сантима. Уши малко! Уши малко! Добре! Добър! Пущай! Добре. И там си изграби. Пущай! Добре. Там... Трябваше. Майсторе! Не, он и континуира масата. Знаеш ли ти и контейнера е крив? Що трябва? Мете! Що ги прави? Знаеш що? Златко, оди.